Я кажи как се тренира едно време и как се тренира сега. Мога да кажем. Съвсем сега. Ела тук да обясним за... Не отиваш никъде, правиме. Стой бе, разкажи ни как се тренира едно време. Зверски. Говорим за тренировки, говорим за... Едно време съм тренирал по 3 часа. Ама почивам по 3-4 минути, защото тежко тренирам. Какво си ял преди тренировка? Ево по-тамо аз ядех, дай аз да ти изкажа. По-тамо. С пшеничен зародиш. Така. Това е формата, кисел мляко и пшеничен зародиш. Айде, другата събота и неделя искам пак разкази за им. Първи протеин, който съм пил е Биоген. Соев протеин 82%. Аз съм го пил, то мазген. Криех се бех от скълп от тегото, мислех, че е химия, да не ме фанат. Да бе, с банан беше отвратителен. Беше просто нема слагане в устата, бе. Не се разтваря топчета. Не, защото беше по-ефтин за това. Не си спомням, но знам, че беше много за. Кой да не те хване? Айде. Мането вали яко. Аз малък на 13 мисля, че ако нашата да не ме фанат, че съм на зоб. Къде я знам, скрил съм го. Викам